Христо, това с мигрантите, ние да станем лагер на мигранти, които искат да влезат в Европейския съюз или тези, които са извършили престъпления или са се издънили в Европа да ги връщат тук, не е ли началото на края? А, определено риск съществува и то огромен. А, като казвам това, имам предвид, че ние не сме западноевропейските държави, като бившите метаполи, колони. Да, които, как да кажа, които м, имат а, прилив на хора, които искат да се адаптират. При нас минават хора, които не искат да се адаптират и не искат да останат тук. Те могат да ни ползват само за отскок и ще ни ползват само за отскок. Това е моето мнение. И те ще ги връщат всички, а... които имат престъпления и не стават криминалните И ще криминални стане една много сложна, много сложна система на връщане заминаване. Връщане, заминаване. И няма да има връщане и заминаване. И... Това, това не е ли част от глобализма да се унищожат националните държави, като насочената миграция? Сега, това... веднага, това е много важен въпрос. Не е ли част от глобализма? Това е част от глобализма. Но дали процесът е глобализъм? От тук да попитам. моето мнение, е, че не е. Хората се оплашиха от глобализма. И то се оплашиха не просто в България, оплашиха се в а, Франция, в Германия, навсякъде. Знам, знам и какво? Ей, навсякъде, какво, като се се връщат, се връщат традиционните патриотични партии. Това, че те се връщат, мога да хипотезирам, че сега в Европейския парламент, лятото, вече когато се сформира той с новите депутати, групата на. Типа на, на, на типа орбан а, политически партии и тяхното представителство ще бъде много по-голямо, отколкото на другите а, политически партии. И за това. Ще се увеличат, но ще стигнете критичната маса да сменят европейската политика това и е, да еманципирате Европа. Това Аз смятам, че няма да има тази сила. Нека да видим. За да прогнозираме да или не, нека да видим как вървят а, все пак и изборните проучвания в различните страни. Аз ги следя. Ще ми бъде страшно интересно какво ще се случи. Но моето мнение е, че Европейския съюз е пред разтрисане. И това разтрисане, да, и и това разтрисане ще бъде или да превърти на съвсем друг механизъм на, на съществуване, или да приключи. Да приключи? Да. А, не може ли да не приключи. Еми лека, полека да се ислямизира, да стане един ислямски халифат, европейски евравия, както се казва, и просто така да, да се смени генофонда. Лека, говоря... полека, като жабата, както се сварява в... Ще отговоря по оптимистичен начин. В психологията има едно направление, има различни направления и течения, едното се нарича хуманистично. Аз съм фен, така, последовател на хуманизма и на Као Роджерс. В хуманистичната философия и психология. В него се казва, че във всяко същество има една актуализираща се тенденция. Тоест, някъде е скрито а, скрита потребността да оцелееш. Ето е така. Е, да. Когато е скрита и тя се задейства в рискова ситуация, потребността да оцелееш, тя вади най-смисленото и силно от тебе, за да се измъкнеш. Ако не проработи, загиваш.